Добро утро, приятели! Добре дошли в нашето видео. Тук съм, за да ви споделя един наш много първи специален момент от спортната кариера, бих казала на Еми. Всъщност дали ще е кариера, само ще си каже, но както и да е, той тренира карате и исках да ви покажа първият му успех и как протече изпитът му по карате за качване на степен на колан. Той успя да вземе 2 степени, което е супер, така че съм много горда с него. Просто исках да споделя този момент с вас, защото може да е нещо малко, изглеждащо отстрани, обаче повярвайте ми, седат доста тренировки труд. И другото, което е, той е най-малкият в групата. То ще се види на кадрите, но въпреки това успя и наистина много му харесва, за което аз много се радвам. Даже вчера ми каза: мамо, аз няма ли да хода на карате, аз няма ли да хода на плуване, защото той ходи на плуване, много му харесва също и плуването. Обаче сега е август месец, всички клубове са почивка и му казах, че от септември всичко, нали, се връща по-старому, нали, ще ходи пак на тренировки. И ми харесва това, че той самия иска, ние не го натискаме, нали, трябва да ходиш и така нататък. Той самия иска и му е интересно и му харесва, за което супер много се радвам. Нещо друго, което само набързо трябва да кажа, е, че това е карате с жилжицу. Те учат там и самозащита, което много ми харесва. И готино е. Готино е. Клубът е много хубав, защото ни сплотява и ни кара да се чувстваме като едно голямо семейство. И да, просто е готино. Сега вижте как протече изпита му. Девето пил. Бял колан с оранжева лента. Честито. Браво, мами! Еми! Приятели, сега превключваме от състезанието по карате, отиваме на море. Няма много снимано от морето, това ни е единственото море за тази година, но каквото съм могла да снимам, каквото ще ви го покажа, беше едно такова лудо море, бяхме много хора, така че не съм и снимала много нали, хората, които са с нас. Там си празнувах и рождения ден. Изобщо гледайте следващите кадри. Просто от състезанието на Еми ще се прехвърлиме директно на морето, но искам да ви споделя и този момент, така че гледайте. Ето ни вече на морето. Буквално на следващия ден след състезанието тръгнахме. Бяхме на Поморие традиционно, както всяка година. Но за жалост тази година морето ни беше доста сърдито, доста бурно и бяхме с доста повишено внимание. Децата бяха буквално на плиткото, на брега, но имаше алтернатива за тях. Ето тези водни парзалки, когато морето съвсем не ни слушаше. И тук падаше истинско забавление. Дойде и моят ден от годината, а именно моят рожден ден. Реших да го направя при нашите приятели в Роуз Гардън и повярвайте ми, не сбърках, защото тук с моето семейство и приятели изкарахме фантастично. Сервитьорите са уникални, наистина това е Валю, наш приятел от дълги години. Просто знаете, че на Поморие сме от много време, вече близо 15 години и се познаваме с тях и винаги е истинско удоволствие. Вижте какво ми спретнаха за моят празник.
Момчета уникални сте. Вие малкото ще духнете ли? Браво! Браво! Няма да го скажа. Ама това са 33 ме зарадва. Винаги така се чува. Така, ние сега ще питаме пак, че ще кажем. Добре. Много ви благодаря. Страхотни са. Айде, мама, върни се. Да се види. И сега тия държи чаша. Благодаря много наистина. След невероятната вечер, която ми бяха спретнали, на следващия ден отново сме на плажа, а Савата с децата правят крепост. Нещо традиционно, както всяка година. Ако не идеш на море и не направиш замък или крепост, какво море е било то? И понеже, както виждате на заден фон, морето отново изключително бурно, децата намираха друга алтернатива да се забавляват, тичане, скачане, игри и какво ли още не, така че се старахме да ги забавляваме с други неща или просто да седят на пясъка и да ги заливат вълничките отпред. Това е, което можехме да им предложим на този етап, защото морето наистина беше доста сърдито. Вечерно време ги водихме в центъра на град Поморие, където има увеселителен парк и разни атракциони, с които да може децата да се забавляват и да спечелят цял куп играчки. На следващия ден на плажа Савата и Еми бяха откачили тотално, въргаляха се в пясъка. Може да видите по Еми колко много пясък е насъбрал. И тук падна истинска игра, така че ще ви оставя да се насладите на една игра баща и син и техните лудости. Приятели, започва да ме обзема есенно настроение в началото на август, което не е много добре, макар че роклята ми на спомри не говори за есенно настроение, но искам да ви покажа, бяхме сега по магазините така на Зяй пазар, буквално не сме купували кой знае колко неща, обаче си взех няколко есенни неща и искам да ви ги споделя. Така, качих ви малко по-нависоко, обаче започваме направо. Ще правиме мъфини с Еми. Това е от Пепко. Т.е. първият плик от Пепко, който ще ви покажа. И са много яки. Мен много ми харесаха. Видяха ми се много есени и да, имаме идея. Ще пробваме нова рецепта за мъфини. Разбира се, някъде началото на септември. Просто сега няма значение. Взех ето тази тиквичка. Това всъщност беше 3 лева. Тази тиква е 5 лева. Обаче е много красива. Също така взехме и ето такъв жълът, обаче цената му 3 лева според мен. Този жълът. Още една тиква. Аз имам няколко такива бели тикви, но тя е 3 лева тази. Исках да добавя още към колекцията, защото тази година имам нуждата и имам музата да правя есенна украса. Взехме си ето такива чаши. Тази е с катеричка и цената им е 6 лева. Ето още една с таралещче и още една с гъбка. Трябваше и тримата да си вземем. Буквално това бяха моделите. Но първо Еми каза, искам тази с гъбката. После ние сега си казахме, ама ако ние не си вземеме чаши, после ще ни яд. Плюс това ние сме трите мечета на Златокоска. И трябва да си имаме еднакви чаши. Както и да е, това е някаква наша шега. Така, след това минах през Теди. И оттам взех нещо съществено. Клечки за суши. Ето тази дървена лъжица, защото много ми хареса. Не знам, много ми хареса. От отдавна исках ето такава баркалка с силиконово покритие. Всъщност
3 лева, 2 лева и клечките за суши също са 2 лева. Взех ето тези панделки, които мисля да ги използвам за нашите букети. Просто много ми харесаха. Имам идея как, т.е. букет свързан с тези панделки, така че да, затова ги взех. И понеже идва ерата на есенните букети, взех ето такива тиквички, които също да използвам за нашите есенни букети. Просто да. Добре, това е. Не, чакай. Не е много есено, обаче купих си чершафи от English Home. Този е горен, долен и 2 кълъвки. Така, може да видите горе-долу разцветката. И едни кълъвки си взех. И така, това е пазар. Стига толкова. Приятели, в стаята на Еми съм. Тук в този магичен свят на Лего. Но се включвам не заради Легото, ами заради нещо съвсем различно. Знаете страстта на Еми към цветята, градинарството, благодарение на моята страст. И така радвам се, че успях да го науча да обича цветята, да иска да гледа и да съди. И какво стана? Онзи ден правих поръчка от Синсай. Нищо тук не е спонсорирано. Всичко си е купено със собствени пари. Нямам договорки с Синсай да ги рекламирам и така нататък. То не е това целта на видеото, на това, което в момента ви споделям. Но имаше много добри промоции на кашпи. И му купих 5 кашпи, които са много сладки. Макар че едната си я представях по-голяма. Но вижте тази каква е сладка. Керамична е тази. Също така му взех ето тази крава. И още 3, които сега ще ви ги покажа, но само да спомена, че днес ходихме до борсата за цветя. Аз много обичам да ходя там и по принцип е здравословно да ходя с по-малко пари там, както беше и днес, защото ако имах повече пари в мен, нямаше да мога да се удържа. Но сега ще ви покажа какво му взех. Ето тук има ето това прасенце. Взех му кала. Моля, простете мръсните ни прозорци. Скоро ще им дойде реда. Тази кала, или поне така ми прилича, не съм сигурен, че изобщо така се казва. Взех му каланхое, калибрахое, нещо друго беше. Ще го изпиша на екрана. И един кактус. Ето тук. И за тези 3 саксийки имаше цветя. Цветя, които ми харесаха реално. Но саксийките също исках да ви ги споделя. Те са по-скоро кашпи. Мисля, че парсенцето беше на 1,90, другите бяха по 3 нещо. Много ми харесват. И разбира се, тези също ще бъдат сложени там. Вижте, това е нещо, понеже му купихме нови слушалки. Салата му изпринтира на 3D принтера стойка за слушалки и е много яка. Иначе цветята, които има, са ето тези. Същото като това. Не мога да сетя в момента как се казва. Това е в розово. Ето този сукулент, мисля, кактус, не знам, нещо по средата. И разбира се, той има и от нашите свещи. Понеже е подготвил, тези са подарък за едни момиченца. Така че си ги е сложил тук. Не знам кога ще ги подарява, но това си е негово решение. Просто ме помоли да му направя букетчета, за да подари. И да. Искам да ви покажа обаче и какви рязани цветя си взех за вкъщи. Ето тук, на нощното шкафче, си сложих едно букетче, което така да ми създава настроение сутрин, вечер. Нали? Подредила съм си така нощното шкафче и най-необходимите ми неща са близо до мен. Между другото, вижте, още нещо, което си спринтирахме на 3D принтера, е тази стойка за зарядните на часовниците. Ето тук седи зарядното. Между другото, ако ви харесват такива джаджи и такъв тип стойки, разни такива интересни неща, пишете в коментарите и може да започнем да ги предлагаме в нашия сайт.
Защото наистина това са някакви работи, които улесняват супер много ежедневието или пък по-скоро създават повече прибраност и подреденост, бих казала. Това са цветята, които си взех. И сега ще ви покажа другите. Ето го и другия букет. Ето тук. Тук до кафе-машината също си сложих една ваза с такива цветя. Нещо, което друго си взех от Синсай е този буркан за чесън, хора. Много ми харесва. Да, малък е, ама в крайна сметка пък колко чесън държиш вкъщи. А този буркан за лук, има лук вътре, и една глава чесън, си го взехме от Юск, нали, ако някой пита. Но ето така, тук много ми харесва. Между другото с нов шкаф сме. И сега ще ви покажа още какво си взех от Синсай. Нещо друго е ето този буркан, в който съм сипала кафето. Страшно много ми хареса, обаче не очаквах да е толкова голям, в интерес на истината. И ето този чайник, защото скоро ще дойде есента за чайовете. Само трябва май да внимавам колко гореща е водата, но много ми хареса. А и отдавна исках друг чайник, защото стария ни чайник струва 50 лева, купен е от мола, обаче по-гаден чайник не сме имали и подлива много гаден. А този струваше нещо от сорта на 14-15 лева и ми се вижда много як. Стига да не го спукам. Но ще стискаме палци да не се спука. Също така си взехме ето тази кашпа, бих казала, или поне така я водеха в сайта. Дървена е. Все още не знам за какво ще я използвам, обаче много ми хареса. И оправда очакванията ми на живо, беше изключително красива. Също така си взех и ето тази чаша. Жълтото и бялото са моят цвят, така че тази чаша съчетава буквално любимите ми цветове. Взех си и няколко свещника, които просто ми харесаха. Всъщност ето тези двата отзад, този и този. Също не очаквах да е толкова голям. Той е доста голям. Вижте го колко е голям. Но ми хареса. Скоро имам така вдъхновение за есената украса, така че те ще бъдат част от есения ни декор. Тук също сложих букет в хола. Общо взето тези рязани цветя, които видяхте, едните, сега ще обърна пак, защото трябва да ви покажа кои. Едните, които са ето тези, струваха 15 лева връзката. Видяхте колко много букети станаха. А хризантемите бяха 8 лева връзката и доста голяма връзка беше. Така че съм супер доволна от тази покупка. Естествено, взех и на майка ми, къде без да взема на нея, за да мога да ни създам малко настроение и на нея. Но определено цветята създават настроение и уют в дома. Аз така мисля. Нали, има хора, които не могат да гледат. Не че аз съм някакъв корифей. Нали, просто някак си ми идва от ръки и да знам. Просто по някакъв начин успявам. Дали скоро съм ви показвала тази красота небесна, която е толкова щурава. Кара, не! Седни, Кара. Дай лапа. Не, дай лапа. Добре, леки. Между другото се научи да ляга тази дивачка. И знае доста номерца и е много умна, хора. Много е умна. Наистина. И Райчето, която се чисти в момента. Рая. Ох, мале. Нападнаха ме, кучетата ме нападнаха. А между другото, Кара се мисли, не знам, за пинчер ли се мисли, за какво се мисли. Значи, казвам ви, скача върху мене или върху Савата, няма значение, и почва да ни ближа отгоре до долу. Мисли си, че е малко куча, тя въобще не е малка. Бая неща ви показах, какво сме си купили и какви неща за вкъщи общо взето, макар че съм си купувала и неща и за себе си. Даже днес ми дойде една поръчка от Тему, обаче не знам дали да ви я споделям. Макар че мога да ви споделя бижутата, защото сложих дрехите за пране, но ще ви споделя бижутата, защото защо не? Сега, на този ми аутфит определено няма да отива, но имам
В смисъл, харесва ми как се облича Криси Патрашков. И беше не всичките туалети, обаче имаше един туалет с много перли. И чакайте, това не е всичко. То е ето така. Ето така. И ако ме питате дали съм способна да го нося, о да, способна съм. И ще го нося в този му вид. Разбира се, хубавото е тук, че е разделено на два сектора, така че може да се ползват и тези по-отделно, но може и заедно. Така че това е нещо, което страшно много ми хареса. И качеството му е супер добро. Дойдоха ето тези обички. Ето така. Много са сладки. И ето тези. И ето тези. Също са много. Сега, обиците са малко по-семпли на фона на колието, обаче нещо тук в последно време съм поводяла по-пишни колиета, макар че сега ми е топло, за да ги нося и трябва да изчакам да дойде по-прохладно време, есенно някакво е такова, за да мога да ги нося, защото иначе имам чувство, че се задушавам. Но пък за това сега наблягам на по-едрите обици. Нали, трябва да има някакъв баланс и компенсация в цялото нещо. Ами да, стига толкова. Занимавам ви достатъчно време. Оставям ви. Така, взехме ето това кафе, което е на договор в колаборация с Easy, Take It Easy и много държах да го пробвам. Сега ще Савата чисти машината, за да може да я изчистим изцяло от другото кафе и да го направим. Отворено е вече, не се сдържах. Мирише уникално, поне на мен много ми харесва. Нотките ще ви ги сложа ето тук някъде на екрана, за да видите какви са, но на мен мирише леко на шоколад, ванилия, не знам, много приятно мирише. Следва теста, така че аз го пия с мляко, останалите го пият чисто, така че ще разбереме и в двата варианта как. Първоначално опаковката изглежда много хубава и това тук с кафето и ес много ми харесва. Как се е получило. Добре, хайде да тестваме. По 110 лева килограм. Обаче е топ. На мен ми е много вкусно. Това колко е тапе? Не ми спомня. Айде, Любовче, тест. Чакай само да покажем каймак. Каймак, хора. Малко го раздвижи. Вижте каймак. Просто... това е ценителя на кафето. По-ценител от мен. Да. Добре. Нали? Харесвам. Ще падна. Одобряваш? Да. Но не е за всеки по едно кафе на ден, но това, защото 200 грама, тази опаковка, която ви я показах, е 200 грама, 22 лева. И не е ефтинко. Не е ефтинко, така че не е от кафето, което според мен може да се пие масово всеки ден, защото ние сме 4 човека, минимум по 2 кафета, Савата пие 3. Добре, вече пие 2. Хубаво, но да, обаче си заслужава. Е така за гъдела, за когато искаш да се насладиш на нещо наистина много хубаво, заслужава се това кафе. Благодаря ви, приятели, че бяхте част от това видео. Знам, че беше доста хаотично. Минахме от морето на есенна вълна. Изобщо много шашово видео. Но се надявам да ви е харесало, да сте намерили нещо полезно, да ви е било поне малко вдъхновяващо за нещо. Така че ще се видим в следващото видео. Радвам се, че и тази неделя бяхме заедно. И целувам ви, благодаря ви за подкрепата, благодаря ви за всичко. Скоро ще започнем да споделяме за нашия режим, за тренировките и така нататък. Просто в момента
заснемам и нещата се нагласят, така че имайте търпение, ще почна и това да ви споделям. Целувам ви и ще се видим в следващото видео. Чао!